Не мечтая безсмъртие и пътища леки, а ватенка топла за зимния ден. Безсмъртно нека остане навеки построеното тук от мен. Пеньо Пенев. Всъщност, един от най-непознатите български поети. Най-яркият глас на времето си, изписал с поезията си лозунгите на социализма. И в същото време, може би първия дисидент, ако се съди по късното му творчество и фаталната му съдба. Как 25 годишни бяхме, а нашата коса се посребри, как незадребно щастийце вървяхме по първата роса в зори. Потомци, вие на празно ще се робите, до края едва ли ще узнаете ви, когато се наливаха основите, какъв живот живяхме ни. В Димитровград сме, в музея на Пеньо Пенев. На метри от сградите, които е строил. На метри от хотелската стая, в която се разделя с живота. Разговаряме с уредничката на музея Живка Шишкова, посветила целия си живот на опазването на паметта и творчеството на поета. Неизменна част от пулса на този град са стиховете на Пеньо Пенев. Кога през годините този пулс трепти с особена тежест? Кога е тъжен? Кога забързва ритъма на този град? Със сигурност Пеньо е много важна част от този град. Аз бих казала дори, че връзката между поета и града е съдбовна, защото Пеньо, освен че прекарва своите последни 10 години, най-важните 10 години в живота си в този град, той прави от този град поезия. А от друга страна, градът прави от него големия поет, този, който остава в литературната история. Така че тази връзка е съдбовна. Като прибавим и факта, че той пожелава сам да бъде погребан именно тук, в този град, а не в родното си място, значи наистина тази връзка между тях е съдбовна. Вие сте толкова много години в този музей, сред неговите снимки, вещи, писма. Усещате ли духа му по някакъв начин? Аз съм достатъчно свикнала с него. Чувствам го почти като роднина. Понякога се шегуваме с сина му, че ми е брат. Аз съм свикнала с Пеньо Пенев и го усещам непрекъснато до себе си. Той, освен работа ми, е някакси и тръпка, защото много често аз използвам негови стихове, извадки от неговото творчество, дори мисли, защото той има много интересни мисли, за подкрепа на собствените си мисли, така че той е непрекъснато с мен. Аз по някакъв начин се чувствам, освен адвокат на паметта му, и дълбоко свързана, почти роднински свързана с този поет. Аз обичам повече драматичния Пеньо. Оня, който не беше толкова познат, оня, който не беше толкова акцентиран в едни по-близки времена минали, когато той е отчаяно безверен, когато той е тъжен, казва най-големите истини в живота си. Аз най-много обичам едно мото на негов цикъл, най-популярният му цикъл, който се казва «Всеки своя пътека си има». Това е единственото от Пеньо, което се изплъзва някакси от цензурата, защото той излиза в един вестник, на който Пеньо за кратко е редактор, казва се Добруджанска дума. Там той издава този вестник и в последните два броя, след като се разбрали, че ще закрият вестника, той се позволява да публикува само 12 стихотворения, но тези 12 стихотворения са онова, което не би се появило в поезията ни без цензура. И аз предпочитам мотото на този цикъл, което е следното. Човек се ражда, за да даде други му любов. Оня, който никому, дори на куче, не е дал поне капка любов, той напразно е дошъл на този свят. Такъв човек не познава мъката и щастието. Него няма да го запомня с добро. Такъв човек по дяволите. По-добре щеше да бъде, ако майка му вместо него е родила камък. Така че, когато говорим за Пеньо, аз не мога да мина без точно този цитат. Любовта е това, което чувство, което осмисля абсолютно всички останали неща. И Пеньо го е съзнавал. И точно това му е липсвало. Той казва три неща. Бездомен, безработен, необичан за себе си. И ключът на неговата драма, ключът към този поет, целият този поет и към творчеството му е последната дума – необичан. През целия си живот той се е чувствал необичан. И това е до някъде мотивът да сложи толкова рано край на живота си. Не навършил дори 29 години. Така
елегантна, така фрапираща външност имал този младеж, толкова гениален мозък, който успявал да изрази в стиховете си. А се е чувствал необичен и желан. В същото време е бил известен поет. Хората са го познавали, имал е много любови, интересни истории в живота си. Кое е онова, което го е правило толкова тъжен? Парадоксално е, но той е един от поетите, които акумулира най-много обич от страна на почитателите си, дори и до ден днешен, да има хора, които знаят целият Пеню на Исус, дори млади хора между тях. И въпреки всичко, този човек се е чувствал необичан. Това е една доста дълга тема. Би трябвало да се върна много назад в действието му, в едни усложнени отношения между баща и син, които го бележат цял живот. След това ще се пренесе върху отношението му към жените. Има много жени в живота на този мъж, защото той наистина е красив мъж. И това е очевидно. Но това, че има много жени, говори за едно, че няма една единствена, която би могла да поеме тежките му моменти, драмите в живота му. И може би това е причината той да се чувства сам и изоставен. А това, че е безработен и бездомен, то е ясно. Това е начина да бъде заглушен този ярък глас. Начина да обесилят този човек, който, освен че е емблематичен поет на една система, в случая социалистическата, той е много опасен като човек, който излиза от редицата. Малко неконтролируем, малко повече свободомислещ и повече говорещ, отколкото трябва. Той такъв не им е бил необходим. И затова опитът да бъде заглушен този глас преминава през тези индиректни, бих казала, езуитски моменти на приглушаване на будната съвест, като запушим на човека устата с глад, с безработица, с драма, разбием семейството му, защото това се случва именно с Пеню. И както той самичък си казва, и тежи на езика ти, дума не казана. И така е така, животът му се стича в една посока, която може би той не очаква, но която всъщност обяснява нелогичното поведение на този иначе твърде весел, жизнен, оптимистично настроен човек и трибунен поет с силна гражданска поезия. О, колко трудности за нас дойдоха! Такава беше нашата съдба. Ние не живяхме дни епоха, борба живяхме ни, борба! Пеню е много сложен като душевност. На пръв поглед изглежда суетен, изглежда желаещ слава и изява. А всъщност това е една изгубена душа, която иска да бъде чута, иска да бъде обичана и това по някакъв начин много силно му личи в неистовото търсене на любов. Това обяснява присъствието на многото жени в живота на Пеню Пенев и липсата на една единствена. Тихо е, тихо е, тихо е, тихо е, тихо е, тихо е. Стоя и мълча, пак мечти. Теб те няма, никога. Никъде. Тишина. Самота. И звезди. Да, красив мъж е бил. Безспорно. И магнит за жените. Магнит за жените. Един фрапиращ екземпляр за мен видях тук в този дом музей на Пеню Пенев. Писмото отговор до Ира, една жена, която го е попитала, женен ли е? Той е отговорил в писмо дълго 1,20 м. Той по-точно не е отговорил на въпроса в това писмо. Да, той не отговаря. Да. Уважаеми зрители, 1,20 м отговор, нито думичка за това женен ли или не всъщност. Това е атрактивно писмо. Бих казала, то е интересно за посетителите. За мен от изследователска гледна точка не е най-интересното от Пеню. Аз обичам да се ровя в пресмъртните му писма, те казват много повече, но не само това, обичам да се ровя и за тези мисли на Пеню, които не са очаквани от него самия, не са предполагаеми за такъв поет като него, но това писмо е интересно, защото да, това е един инцидент в живота му, той отива в казармата междувременно, обаче е семеен вече, има една прибързана, недомислена женитба с жена, чийто литературен псевдоним е Кичона.
Тази жена, между впрочем, трябва да й отдадем заслуженото. Тя е негов приятел и изповедник до последния му ден. Така че за нея не бива да говорим с лоши чувства, но не се случва този брак. Няма я дълбоката връзка, защото Пеновете много бързо заминава за казармата и там именно се появява една от големите любови на този поет. Тя се нарича Сотирка Робева, така наречената Ира. И когато тя е узнала, че Пено е семейен, защото очевидно той е спестил тази истина, му задава въпроса дали е семейен или не. И ето така отговаря един виновен мъж с огромно писмо, в което нито ред като отговор на този въпрос, но затова пък писмото е атрактивно, би могло да кандидатства за рекордите на Гинес. За по-голям като формат, писмо, аз не знае в нашата епистоларна литература, световната, знам, че Белински има с писма до своята любима по 20-30 листа, може би като съдържание са по-дълги, но като формат не, няма, така че то си е за Гинес. Как ще тълкувате това, че именно строя, който той подпечатва със стиховете си, го убива всъщност? Има много сигнали за това, че Пено не е съгласен с нещата, които се случват. Ето, наскоро едни писма ми попаднаха, където той казва: "Пфу, трябва да пишем за Георги Димитров, иначе няма да ни публикуват." А всички ние мислихме, че той е убеден комунист, който иска да пише за Георги Димитров. Не, също като много български поети, и той е трябвало да пише за Георги Димитров, за да може да напише и това, което иска да каже на хората. И не само това, много пъти, ето, виждате, той пише: "На живота в долапа се ширнали плъхове, заменили с високите звания разума." Да, и другаки. Ние не си правим илюзия. И в нашата партия не ще се намерят сериозни партийни другари, които си правят подобна илюзия. Той пропуска ни фрази, които изстават този душевен дискомфорт, този компромис, който непрекъснато прави, за да продължава да пише, за да продължава да живее. Така не може, така просто е натоварващо. Затова, в крайна сметка, той прави седмия опита за самоубийство. Като първите шест, според мен, не са точно опити за самоубийство, това са по-скоро някакви актове на протест. Често ги прави така, че да може да бъде спасен. Което ме води на мисълта, че той иска да бъде чут просто, иска да бъде забелязан. Но последният опит е бил съвсем съзнателно, осъзнато искам търсен акт. Той казва накрая: "Ще пусна и кръвчица дори", т.е. за да бъде абсолютно сигурен, че този път ще се получи, и накрая казва много страстно: "Ядец медицино, този път няма да ме спасите." И наистина го прави. На 26-ти, срещу 27 април, само няколко дена преди да навърши своите 29 години, се нагълтва с огромна доза хапчета за Сан Веронал, тук в близкия хотел, в стая номер 118. И когато на сутринта го намират, той е полужив. Казва, че по пътя за болницата в линейката е починал. Целият този булевард, на който е разположен музея, е бил пълен със хора и Димитровград не познава по-голямо от това погребение. Истина е, че влаковете, нарочно или не, изсвирват точно в момента, когато погребват Пено. И това се запечатва в съзнанието на хората завинаги. Но всъщност тайният убиец, човекът от Държавна сигурност, който незабелязано убива поетите, е човешкото бездушие. Нашият страх да говорим за нещата, нашият страх да предпазим себе си и да не назовем истината. Поетите и хората, които са малко по-различни от останалите, те се самоубиват, защото не могат да бъдат обикновени като нас. След смъртта му, след самоубийството му, всъщност около 10 години нашата история, литературна история, смутено мълчи. Дори самото му погребение се превръща в фарс. Има едно позбутване между поетите, кой да отиде на погребението на Пено Пенев, кой да не отиде, защото ако отидеш си враг, ако не отидеш си страхливец. Това е второто убийство на Пено Пенев. Да ви попитам накрая, но не на последно място. Умира ли човек, който е убит два пъти? О, не. Виждате какво се случи всъщност. Никой не успя да убие нито Въпцаров, нито
Пеньо Пенев, нито десетките български поети, които рано-рано си отидаха. Против, обезсмъртяват ги. Обезсмъртяват ги по един категоричен начин, опитвайки се да ги убият. Няма как идеолозите да надживеят идеалистите. С протегнати ръце, с отворени очи ще си умра и след смъртта ми към зорилата зора ще гледат моите очи. Ще гледат до тогава и моята душа ще бъде будна. Дорде поела по посока права, премине най-подир съдбата многолюдна. И пак ще бъда като барабанчик в похода и пак ще водя маршовата стъпка на родината. Аз, глас и съвест на епохата. Ще оттекат през обедния кръстопът годините и пак ще се върти по стародавния си път земята. Денът на хората ще грейне утре по-заснят. Ще има тередобен превоз до луната с експрес ракетоплан. Ще има пак звезди и кучета ще има виещи към тях като преди. Но нека вярата не оскъднява. Ясне е този ден засмян от път на път. Човекът е човек тогава, когато е на път. Да, революцията изяжда децата си. И Пеньо Пенев не прави изключение. Творил в двете крайности – социалистически реализъм и критически реализъм. Ранната му смърт и творчеството му най-красноречиво показват непреодолимия човешки вътрешен конфликт на онази епоха –